Краткото лято на моята жажда бързо потъна в есен накал. С лесни усилия нещичко раждам. Стих, каламбури, семейен скандал. В гаснещи багри прокрадвам се плахо. Уж всичко знам, а не знам на къде. Много далеч съм от бащина стряха. Спомени тъжни, съдбата преде. Всеки пътува към своята Голгота. Сляп, просветен, мъченик, непокист. Всеки с нещо запълва живота, преди да окапе с последния лист. Всеки купне последна отсрочка. Брулен от мъки, от радост, от смях. Всяка Голгота превръща го в точка. Всичко ли в този живот проумях? Всичко ли в този живот проумях? Ще пита моя събеседник днес в минутите за култура. Неостаряващия, неуморния и непокорния на моменти нашия колега и добър приятел, поетът, журналист, шоумен и телевизионен водещ Кирил Аспарухов, който днес навършва 71 години и с когото днес малко ще си сменим ролите, уважаеми зрители. Добро утро, господин Аспарухов. Добро утро. Не може да бъде. Минути за култура, започваш ти, аз ще бъда подвластен на твоите въпроси. Тоест, аз ще предизвикам днес... И ще се случи това, което би трябвало да се случи с мой камън и в моята градина. Опитай това, което прочете, което изпълни. Следно, че не съм го писал аз, въздействам и много добре. Благодаря ти. И първо, може би, аз ще предизвикам сега аз вашите откровения, но преди това бъдете жив и здрав, господин Аспарухов. Все така не стихващ, непресъхващ извор, от който всички така, както се казва, жадно да продължаваме да отпиваме винаги. И може би да се хвана за последните думи от това стихотворение, което прочетох, Голгота, което е едно от последните ви стихотворения всъщност. Всичко ли в този живот проумях? И питам, всичко ли в този живот проумяхте, господин Аспарухов? Значи, за да продължавам да се питам, то означава, че още не съм намерил отговорите на въпросите, които ми измъчват. Ако не бях ходил на 1 октомври в Петрич и не бях гостувал в един от класовете на гимназията, която съм завършил, сигурно нямаше да се роди това стихотворение Голгота. Децата ме предизвикаха, у нас ги предизвиках още повече и се направих една много добра равносметка за себе си. Завършвайки тази гимназия, аз съм чакал с търпение да продължа. На къде? Не аз определях моите щения, а политическите събития и социалистическата действителност. Завърших това, което не съм искал. Но пък за сметка на това на дърти години, само как звучи, сигурно намерих себе си така убедително в сферата на културата, и то като журналист, който не е завършил журналистика, но упражнявам. И ако имам някакви успехи, мисля, че ги дължа на това натрупване, което съм имал и като ученик, и като студент. Тази неистова жажда да попивам всичко, но един максимализъм, който ме карал да прощавам хората около мене с това, което аз харесвам. Знам, че едно с две остриета, но се оказа, че винаги приятно и полезно. И този експеримент, който си направих 18 години в долината на голямата химия, наистина се оказа много успешен. Там никой не ме е карал да правя културно-масова работа. Аз тръгнах от моите колеги от КНИПИ, после проектантска организация Химпроект, до там, че да откупвам зала с 3000 места, в която да влязат само девници. Театрални гастроли, откупувам цели спектакли, за да могат само девници да го гледат. И стана така, че експериментите трупах и в един момент аз просто изригнах. Нямаше спиране пред тази моя култура, масова дейност и съм доволен, че до и днес почти няма ден да не попадна на някой дебненец. И който да ми припомни, еди какво си. А това ме радва за добре свършена работа. Защото никой не ме карал, Аспарухов, прави това, аз съм го правил. Сега всъщност като журналист, като телевизионен водещ, като шоумен, всъщност вие не работите това, което сте завършил. Ето както казахте. Тоест, не всичко в живота се учи от дебелите учебници. Не.
Аз кандидатствах архитектура, те ме приеха геодезия. А за да упражнявам професията си, трябваше да постъпя в предприятие, учреждение, което дава временно варненско жителство. И това можеше да даде само Спурхов мост и магистрала Хемус, корабостроителния завод и Девния. Аз започнах с Хемус, което не е странното, че като тържествено предадохме Спарухов мост и аз в бяла присилка правя последни изследвания, проверяват просто моста, докладвам на шефа на магистралата и на Спарухов мост, че пробите са успешни, те докладват на Тодо Живков, приядва се лентата и след 3 дни аз бях съкратен. Защо? Защото нямам варненско жителство и не съм по разпределение. И тогава ме пътищата ме насочиха към Девния. Всяко зло за добро, така, сказали хората. Не знам колко за добро е било, но тези 18 години, за да защита, първо 10 години временно варенско жителство, после още 10 години за постоянно варенско жителство. Много експерименти си правила съдбата, но аз пък не съм спирал да правя експерименти и със себе си, и с колегите си. И слава Богу, че за нищо, което съм правил, не съм съжалявал. Интуицията винаги ми била на точното място. Една контролна лампичка ми светва и ми казва: Аспърхов, спри или мъкни се от тук. Ако имахте възможност да влезете в машина на времето и да се върнете години назад, има ли нещо, което щяхте да промените или не? Какво дали нещо? Нещо, което да промените. Щяхте ли да промените нещо или не? Никой не може да избяга от съдбата си. Пак щях да бъда толкова луд, непокорен, търсеш себе си в съвъзможни посоки. Но виж какво, ако на времето не бях попаднал на моите учители Жалони, което е много важно, но в един провинциален град или има добри учители, просто ги няма. Но тези, които бяха в моят ученически път, бяха страшно стойностни. Или те са му усещали и са ми инжексирали с това, което е било толкова важно за тях, че аз още трети клас знаех кой е Робърт Бишели, Оскар Уайлд, трети клас, дори рецитирахме Шели. Да не говоря, че пети клас аз открих кой е Пушкин и кой е Шекспир. Когато вече станах малко по-голям, от историка разбрах колко е важно да бъдеш ясен, точен, конкретен, да не надуваш балони и в същото време да бъдеш полезен. От него имам тази невероятна жажда да гледам филми. Ако трябва да ги цитирам, значи имам една Гича Попова, която ме научила на кръснопис, на азбуката. Имам една Гича Христина Попова, която е открила точно тези поети за мене. Пети клас попаднах на Христо Зиков. Уж преподава математика и физика, а той откри за мен света на Пушкин и на Шекспир. Да не говоря след това за Димитър Гонов, който беше магьосника на българската литература. Да не говоря след това за Елена Вретенарова, която откри в мене любовта към света чрез географията. Без да подозирам, че това е бил любимен предмет на майка ми, светла и памет. Тя искала да стане училка по география, но като 15-то дете от многолюдно семейство, последно слугинка с налъми еди какво си. Не успяла да го направи това нещо, но по един много странен начин това беше кодирано и в мене. Когато за първи път с жена ми, благодарение на безплатните билети на БДЖ, покорихме Европа, аз си отворих очите за света. Ти разбираш ли, да отидеш там, където не си очаквал, че можеш да отидеш. И после това да го превържи в пътепис. И да се буди в тебе поетичното чувство и да го защитиш в думи, в глаголи, в плант, което беше великолепно. А след първото ми отиване в Америка, където са част от моите най-добри приятели от шоу-бизнеса, аз открих не само света за себе си, но и Америка за мене. И аз в Америка, но като екскурзиант. Защото много добре знам, че тези, които са там, работят, за да живеят.
те нямат време за тези културни развлечения, еди какво си. Но нали всичко това трупано ми помага да гледам по-реално на живота, но живота не винаги е точен към тебе. Много често не получаваш това финансово покритие на нещата, които влагаш. Много често хората, които се отделят като тебе, от около себе си, вместо след като си им подал ръка и те да продължат в тази посока, те се превръщат в дребни неблагодарници или дребни мошенници и колко бързо приятелството преминава в предателство. Много неща не мога да променя, но не че съм свикнал. В момента, когато свикне с нещо, ти знаеш, че се предал. Аз лесно не се предавам. При това, ако не съм южняк, ако не съм дъщеря ми. Така, много неща ще мога да споделям. Питай. Питам. Като журналист в работата си сте работил с много млади хора. Имате впечатление от днешната младеж. Може ли да се направи някакъв паралел между сегашните младежи и това, което е било по ваше време? Вие като млад, на вашите млади години. Липсва ли нещо на младите днес? Така, много неща липсват на младите по обясними причини. Инерцията при тях е много голяма. Това заиграване с интернет и всички възможни разновидности, които им дават супер възможност, много бързо да стигнат до края на света, но минава през едната страна и изчезва. Просто не остава в тях. Те нямат навика да четат. Ако четат, това е в движение и е по-скоро игра, а не истинско четене на художествена литература. Ако на 10 души ги попитам, открили ли са автор за себе си, повече от сигурен съм, че 9 от тях ще кажат не. Те не четат. Ход на театрални спектакли, е така, отгоре-отгоре, то на тези, които са най-комедийните, най-касовите. Нали, там отиват, хилотат се, но път като ги питат за какво са се смяли, какво са запомнили, няма да кажат. Дори не знаят имената и на актьорите. Да не говоря за киното. Нали, много лесно да съдиш тези, които са след тебе. Аз много добре знам как всяко едно поколение трябва да поеме щафетата от предишното и да има натрупване и да не отричат тези, които са били преди него или след него. Аз не ги отричам, но бих искал да бъдат по-пълноценни, по-максималистични, по-отговорни. Те още не са завършили 11-ти клас, 12-ти клас, вече баловете са им готови с варианти, първи, втори, трети и веднага билета почти се знае къде ще отлети, защо, от какъв зор. Бягат. Да, бягат, което е неприятно. И после ги чакаме да се върнат. Обаче това връщане винаги е много фатално и много неприятно. А, вие сте обиколил света, както се казва, но винаги се връщате тук. Ако може да направим една съпоставка на света и България? Далече сме от нещата. Ако държавната политика има други измерения, ще кажа сега, защото работя в сферата на културата и зато и. Но не може политиката към културата да бъде деветата дупка на кавала. Последна. С най-малко пари, най-малко внимание. Защо? Толкова талант има и са доказани. Трябва ли да отиде в чужбина, за да докаже кой и тогава да се върне в България и да му кажат, да, той е добър журналист, той е добър поет, той е добър артист, добър режисьор. Защо? И обикновено ги настигат признанията, след като свършат житейския си път. Кому е нужно това? Ако не те настигне благодарствената дума, докато си жив, и ако ти не се огледаш в хората, с които споделяш емоции, проблеми, ежедневие, политика, но не свет кой ще те настигне. Някой да се върне от там. Много размисъл провокират тези думи. Такива са стихотворенията. Ако не знам, имаме ли време за още, обикновено питам. Имаме. Имаме. Искате да прочетете нещо? Да, искам. Да. Защото ако не ме бяха предизвикали учениците от гимназия Яворов в Петрич, аз който се бях заредил, че повече няма да пиша, няма да издавам книги, май се очертава следващата. И то с заглавието Голгот. И едно от тези стихотворения, които искам да споделя с вас, уважаеми телевизионни зрители, и както обичам да казвам, от Петрич до Варна и от Варна до Петрич, моя слънчев диагонал, ето едно слънчево стихотворение. Чуйте го. Играеха си облаците днес.
и вкараха ме в своята игра. Останал без ищах и интерес, загубил се в безпаметна гора, изпуснах своя поглед без надзор, нагоре към небесния черток и слях се с хаотичния куптор, където всичкото е Бог. Дивях се на приливащи цветя, усещах ароматният им дъх, връхлитаха животи на стада, от всичките пастири бях им пръв. Изплуваха в небесния безкрай лица, обичани от мен до смърт. Наничах от своя чакан рай и сякаш сочиха и моя път. Кога внезапно притъмня, не се усетих, бях сразен. Небесната палитра се изря и аз дъждовно бях ранен. До кости мокър, укрилен от случката в небесния черток, издригнах като в песенен рефрен. О, слънцето е моя Бог! И има нещо странно. Първата ми стихосбирка се казва Слънчева присъда. Тя обикаля 8 години, без да види бял свят в издателствата. Коша за буклук, даже без обяснение. Беше повечето обидно и тъжно. Обаче явно тази Слънчева присъда е трябвало да види бял свят. И ето сега, с едно слънчево стихотворение, аз сега ще приключа един житейски цикъл в бъдещата ми книга с работното заглавие Голгота. Кое ви дава сили, господин Аспарухов, да бъдете все така неуморен и в това, което правите? Не знам, нямам и позитивен обяснение. Също. Може би една от причините е родни ми край, Петрич. От него не мога да избягам. Прозренията на баба Ванга са много важни за мене. След като казах, убави работи преш, ама скоро ги си бегаш. Така беше в Петриш културно-информационния център. Обичам да правя много експерименти и те не са свързани само с младите хора. Ти как се обезявяваш 24 години, води листопад на спомените. Тази олимпиада на хората от третата възраст. Къде са тинейджерите на 15-16 години? Къде са хората до на 90 годишна възраст? И ако не преминавам през всекидневния ад на подобни срещи, на подобни изпитания, на откровения с всяки провокации, може би няма да съм това, което съм. И това ме зарежда. Как отпивам? От какъв извор отпивам? Но знам как се става река. Казал съм го. Нали, не искам да се повтарям в тази посока, но знам колко е важно да бъдеш максимално полезен. Ако нещо не знаеш, да питаш. Ако сбъркаш някъде, да се извиниш. Ако някой ти каже добър ден, да му отговориш с усмивка. А не 1000 тюфлеци около тебе. Не само на работата, където съм, но на улицата. Правил съм експеримент. В Париж, това съм го казал, пак ще го повторя. Реших, че един ден 100 души ще поздравя с бонжур. Никой не ме знае. Париж е море. Защо 99 души ми отговориха? И то с усмивка. Мерси, бонжур, сава. И нали много готино. Не ги познавам. Това те зарежда. На първи опит с 10 души. Ето сега, като излезем на студиото. Полицията, поздрави 10 души. Колко тях ще ти отговорят? Дали можеш да дадеш бой? Много малко. Учите му към добър ден. И няма добър ден. Хората са мрачни, за съжаление, в България. Това виждаме. Ми се иска сега в края на нашия разговор какво си пожелава Кирил Аспарухов и на кого иска да благодари. Благодаря на телевизия Черно море, че още ме търпи и имам уверението, че още ще продължа да работя, което е много важно за мен. Аз не мога да си представя, че няма да работя, че няма да правя интервюта. Надявам се жена ми да е жива и здрава, дъщеря ми да се намери стойност на работа, тези, които са ми станали близки, да са ми още живи и здрави, да ме радват, защото вкъщи няма кой да ме посреща в Петрич. И духа ми да е сит. Аз намирам как да го насищам. Това, че понякога в джобчето ми дрънкат семки и бомбонки, е пределно ясно. Душата ми е богата и щедра. Това е по-важно. И сте пример за много хора, само това да кажа. Аз съм изключително благодарен за този разговор, за тези откровения. Съм благодарен, че ви познавам, господин Аспарухов. Бъдете жив и здрав. И още дълги години да ни радвате и да ни зареждате с вашия ентусиазъм и непримирим дух. И това бяха минути за култура. Това бяха минути за култура, уважаеми зрители. С леко Кирил Аспарухов пред Барбов. Утро в нашия град приключват за днес, уважаеми зрители. С вас ще се видим утре точно в 7.
и минутите за култура. Кирил Аспарухов също ще ви радва с поредния си интересен гост. Финални думи, господин Аспарухов. Все пак това са минутите за култура на Една минута Кирил имам Аспарухов. Ли още? Една минута. Така. Изстрелвам една проверка. На много проверки подложих се сам. Къде на сериозно, къде на шега. Усещах се точен, потъвах и в срам. Но по-добре съм критичен в деня. Един епокизъм ми даваше бяг и аз продължавах на пук на страха да бъда различен, да бъда недрак, умех да бъда чистач на блата. Събуждах усмивки, изстрелвах възторг, научих се как да оставям следа. Полезен да бъда ме правише горд и винаги знаех къде е брега. Сега проверяваме второто аз, а то е до смърт безпощадно. Бяла риза ще бъде мой верен компас, а за другото още е рано.